Хора, аз съм Божидар Борислав и добре дошли отново в канала ми. В днешното видео, такова, да знаете, можете да влизате в AT1 сервер, ако не виждате IP-то, т.е. тук ще има и едни точки и тук ще ги напиша. Ще ви напиша IP-то тук в видеото, да знаете, просто си въвеждате IP-то и си влизате. Не ви трябва Discord, не ви трябва регистриране, не ви трябва да ми гледате стримовете, просто си въвеждате IP-то, влизате и играете Minecraft Java Edition. Minecraft Java Edition, да знаете, че Minecraft Java Edition е 1.1. Променяме го на 1.20. Хора, значи влизайте в Minecraft сервер на 1.20. Айде хора, променихме го. Добре, включвам сервер, пиша IP-то и пиша версията. Чао от мен.